Здравейте! Днес в канала Сматко Бук, виждате, имаме моркови, целина и зеле. Ще приготвя една много бърза и много лесна трошийка, много подходяща за сезона. Виждате, с малко продукти, но получаваме истински хубавия вкус и полезност на суровата трошия, която образува дрожди и пробиотици. Настъргах си трите моркова, сега имам една малка връзка целина и 3-4 от тези по-дебелите стебълца отделям, а всичко останало с дръжките и листенцата ще нарежа на, така да кажем, средно едри парченца, за да може хубаво да се размеси навсякъде. Тази трошийка е така популярна под името кисела кайма, може би защото се използва дори и за готвене. Става нещо подобно на кисело зеле, но имаме морковите, имаме лекото овкусяване и от самата целина, така че съвсем спокойно, освен като трошийка, леко поръсена отгоре с червен пипер или леко запържена в олио, така я правеше баба преди, може да сервирате като мезенце. Или другия вариант е съвсем спокойно да се приготви една борания с ориз или с сух фасул. Така че не пропускайте възможността да си я приготвите. Вече времето го позволява, доскоро беше доста топло, но сега захладня и можем да приготвим хубави трошийки, които са сурови. Чоканчетата отделям, виждате, зелката нарязвам на така парченца, да са готови директно за консумиране. Зелката ми е около 1,5 кг. И виждате, мъничко ще посоля, около 1 чайна лъжичка или да кажем 5 до 6 грама сол ще сложа, за да мога хубаво да размеся и да намачкам зелето. Знаете, когато зелето се намачка с сол, то слягва, леко отпуска и от своята вода, отпуска течност, но по този начин ще можем да напълним едно по-голямо количество в буркана и така ще стане и по-бързо, когато е леко намачкана. Виждате какво се получава, да кажем, най-обикновена зелева салата в буркан ще приготвим. Имам стъклен 3 литров буркан, може да използвате по-малък или да използвате пластмасов, какъвто имате, няма проблем. Въпросът е, че в по-големия съд някак си се образуват по-хубаво самите дрожди. Самата ферментация протича по-добре и по-лесно според мен в този тип 3 литрови буркани или пластмасови бидончета. Хубаво натискам и напълвам целия буркан. Ето по този начин изглежда, дори ми остана малко място, отново казвам, около 1,5 кг беше зелката, така че може и по-голяма да използвате. Рете на тези по-плътните стръкчета, които отделихме дръжките стебълцата от целината, ще ги ползвам за капача, ето така да може да притискат надолу. Ще направим саламура, 35 грама сол за литър вода, 35, защото ние така или иначе вече сложихме около 5-6. Един такъв 3 литров буркан поема литър, литър и 200 саламура, вече зависи как е нарязан зеленчука, колко плътно е натъпкан. Така че слагах, видяхте, премерих с чайна лъжичка за тези от вас, които предпочитат тази мярка, 5 чайни лъжички за литър вода. И виждате, отдолу на дъното вече се е отделила течност от зелето. Тя ще се размеси, когато налеем и саламурата и всичко ще стане с един много приятен цвят и след това. Напълваме и общо взето сме готови в рамките на 4-5 дни до седмица, зависи от температурите навън или ако искате да стане по-бързо, можете да държите на плота в кухнята или да я изкарате на балкона, но 4-5 дни, 10-12, ако е по-хладно, това е максимумът, за който ще бъде готова за консумиране. Това е от днешната рецепта от мен. Абонирайте се за моя канал за още лесни и интересни домашни рецепти. 2-3 дни, знаете, ето така трябва да разклащате и да обръщате буркана.